Новите 13 пада на оградата на църквата в село Крепост показват едни от най-важните моменти от живота на Исус Христос. За изработката са използвани дълготрайни бои, а предстои лакиране, за да може изображенията да останат и за нашите правнуци, каза един от авторите, академик Христо Панев. Той и брат му Панчо поставили истински рекорд по бързо рисуване. Това е също, може би, за рекордите на Гинес. Тези 13 монументални работи са направени за по-малко от 20 дена. Нещо, което е така, не знам дали някъде може да се случи подобно нещо. За 20 дена, от сутрин до вечер сме работили, дори някога и дъжда ни е пречил да прекъснем работата, но за феноменално кратко време са изпълнени тези неща, което също е нещо, което трябва да бъде отбелязано. 10 Божи заповеди върху оградата на църквата изработил Владо Запрянов. С това паната в село Крепост става 42, което е достатъчно, за да се кандидатства за рекордите на Гинес, смята кметът Димитър Белчев. Затова и на 1 юни ще започне процедурата по подаване на документи.